Стигнахме до натрапчивите мисли. Ако често ви се случва да ви преследват натрапчиви мисли или гласове, тогава поставете кръст и на тила, слънчевия сплит и сърцето. При тези симптоми е добре да потърсите помощта на свещеник. Много добро и положително въздействие оказват Василиевите молитви, които веднъж седмично се четат в православните храмове. Такъв защитен ефект оказва чрез своето благотворно излъчване и приятен аромат здравецът, босилекът, мушкатото, ментата, розмаринът и всички етерично-маслени растения. Нашият народ добре е познавал тези им свойства, затова и до сега те растат в почти всеки двор. Ако имате тази възможност, отглеждайте такива растения в дома си, в саксии или направо в градините си. Препоръчвам ви широко да използвате етерични масла. На пазара вече могат да се намерят както наше производство, така и вносни, екзотични, като евкалипт, иланг-иланг, сандалово дърво и други. Ароматерапията е древен способ не само за лечение, но и за енергийно прочистване, който отново се възражда и се прилага от все повече хора. За целта може да използвате специална лампа-изпарител за етерични масла или просто чаша вода, в която сте капнали няколко капки масло. Чудесен способ за енергийно прочистване с много добър ефект е ментовия аромат. 5-7 капки ментово масло, капнати в чаша гореща вода. Оставете близо до главата си за през нощта. Това е необходимо и полезно, тъй като нощем, докато астралното ни тяло е навън, физическото ни тяло става почти беззащитно и уязвимо. Ако сте в добро здраве, сутринта може да използвате така магнетизираната вода, като напръскате с нея дрехите и жилището си. В противен случай просто я изхвърлете в течаща вода. В случай, че у дома ви се е разразил семейен скандал, използвайте розовия аромат. Не случайно розата е наречена царица на цветята. Излъчванията на розата неутрализират гнева, стреса, безпокойството, лошите мисли, унищожават империла, отрова, която се образува в нервните канали вследствие на изпитан гняв или раздразнение. Така натрупана след време, тази отрова става причина за много от заболяванията. Розовото масло е скъпо, но можете да използвате ароматните пръчици от чайна роза. Ефектът е благотворен, макар и на пръв поглед невидим за очите. Добре действа и светена вода, в която можете да добавите малко розова вода. С тази смес може да поръстите цялото жилище или да я налеете в отворени съдинки, които да поставите на различни места във всяко от помещенията. Когато се изпари, просто долейте нова. Ако в дома ви има болен човек, използвайте пшеницата. Поставете една купичка пшеница близо до болния, по възможност до главата. След няколко дни я изхвърлете и я подменете с нова. Малките пшенични зърнена крият в себе си невероятна енергия и имат способността да поглъщат негативните болестотворни енергии. Не случайно хлябът ни насъщен е пшеничен. Преданията разказват, че жителите на легендарната Атлантида са използвали енергията на пшеницата за задвижване на летателните си апарати. На тези от вас, които имат напрегнати и късащи нервните професии в резултат на това често страдат от главоболие, предлагам да използват лечебните свойства на едрата морска сол. Поставете 2 шепи от нея в кърпа и я разстелете върху челото си. Полегнете за 10 минути.